По-голямата част от мозъка е вода. Около 75-80% от мозъка се състои от вода. Това подчертава важността на хидратация за оптималната му функция. Мозъкът използва много енергия, въпреки че тежи само около 2% от общата телесна маса на възрастен човек, средно около килограм и 400 грама. Мозъкът консумира около 20% от общата енергия и кислород на тялото. Няма болкови рецептори в самия мозък. Мозъкът може да обработва сигнали за болка от други части на тялото, но самият той не усеща болка. Ето защо неврохирурзите могат да извършват операции на мозъка, докато пациентът е буден. Мозъкът генерира електричество. Всяка мисъл, емоция и действие са резултат от електрически импулси и химически реакции. Мозъкът генерира толкова електричество, че може да запали малка крушка. Напълно развитие на мозъка приключва доста късно. Мозъкът не е напълно развит до средата на 20-те години на човек. Фронталният кортекс, който отговаря за взимане на решения, планиране и контрол на импулсите, е една от последните части, които съзряват. Мозъкът е активен през нощта. Противно на общоприетото схващане, мозъкът е по-активен докато спим. Той върши домакинска работа, контролира спомени, обработва информация и изхвърля отпадъчните продукти. Имаме около 86 милиарда неврона. Това е поразително голям брой клетки, които комуникират помежду си чрез синапси, около 100 трилиона връзки, образувайки сложни мрежи. Мозъкът може да се променя и адаптира. Невропластичен е. Това е една от най-удивителните му способности. Мозъкът може да преструктурира своите връзки, дори да създава нови неврони през целия живот в отговор на нови преживявания, учене и травми. Забравянето е важно за ученето. Забравянето не е просто провал на паметта. То е активен процес, който помага на мозъка да филтрира ненужната информация и да запази по-важната, оптимизирайки капацитета за учене. Човешкият мозък е най-големият сред гръбначните животни, пропорционално на телесния размер. Въпреки че слоновете и китовете имат по-големи мозъци, човешкият мозък е най-голям по отношение на съотношението между масата на мозъка и телесната маса. Това е една от причините за нашите напреднали когнитивни способности.